Така. Симетрични поточни шифри. Разликата между блок шифрите и поточните шифри е в това, че блок шифрите разцепват информацията ви на блокове. Докато поточните, там няма нужда да прекъсвате информацията, за да я криптирате на отделни части по-малки. За да може да работи един поточен шифър, на практика се използва заедно с информацията, която върви, се използва още едно нещо, което се нарича keystream. И на практика вие с паролата си създавате обикновено keystream. Keystream е поредица от random bytes, които се ксорват, да кажем, с вашия key и поредица от bytes, които са подредени по определен начин, в зависимост от алгоритъма, който се използва, ксорнати с вашия key. И това нещо е нещо, което си върви заедно с вашите данни, за да може да работи този алгоритъм. Генерирането на keystream е много важна част от поточните шифри. Очевидно, ако нямате keystream и нямате добър keystream, имате проблем с статистически анализ на този поточен шифър. Keystream-а ви, алгоритъм, по който той се генерира, има няколко начина за различните шифри. Едното е това да бъде синхронно, т.е. и криптиращата и декриптиращата страна да тръгнат по едно и също време, така че ние да са синхронизирани, така че keystream-а да започне от някъде и да не се пропуска нито един бит от този keystream. Това е много важна част при синхронните поточни шифри. Има и други, които се наричат самосинхронизиращи се, и оттам нататъка мисля, че тръгват асинхронните, не съм сигурен. Идеята е, че при поточните шифри, ако изгубите, да кажем, 1-2 байта, на практика оттам нататъка информацията ви става totally useless, защото ако изгубите 1-2 байта от keystream-а, губите синхронизацията с keystream-а и оттам нататъка имате проблем с четенето на криптираната информация, защото тя очевидно е малко така разместена и се ксорва с грешна информация от keystream-а. Самосинхронизиращите се имат възможност през N на брой блока от информация вие да синхронизирате наново keystream-а. При което, ако изгубите няколко байта, ще изгубите максимум N на брой блока от информация, която е предадена. Така, много от първите хардуерни имплементации на поточни шифри използват едно нещо, което много просто идва от електрониката, което се нарича Linear Feedback Shift Registers. И сега, тъй като на повечето от вас това нещо нищо не им говори, а пък аз се забравям как изглежда, Wikipedia са невероятно добри в тази насока. Това не се вижда. Така се вижда, нали? Ето това е тук е така. Вие е Shift регистъра. И това е нещо, което той връща всеки път, когато го попитате. Вие му давате 0101 и той врътка е тия поредности. Изключително просто нещо. И съответно по този начин можете винаги да генерирате горе-долу псевдо-рандъм информация в този случай на 4 бита. Сега да видим какъв е въпросът. Много божи. Извинявайте. Оп. Спря ли да божи? Добре. Извинявам се. Така. По-често, когато се прави хардуерен девайс за криптиране на информация, разбирайте тунел и така нататък да прави, информацията, keystream-а се генерира директно с някакъв хардуер, подобен или много пъти апгрейднат такъв Linear Feedback Shift Register.
Така, сега атаките, с мъничко ще ги обсъдим. Тук къде имаше? Е, не! Имаше го това тъпаралта. Хубаво, не съм свалил картинката ли? Така. Сега, това е картинката за поточните шифри. По принцип би следвало да изглежда много по-близо до блоковите шифри, ама не съвсем, защото вие имате все пак някакво количество информация, върху което правите encryption-а. И това нещо се решава в зависимост от метода, който се използва. Това специално тук, като гледаме A5 GSM сайфъра, т.е. така се криптира информацията на вашите телефони. Така, идеята тук е, че на вас ви идва информацията от дясно наляво. Странно. Така, започвате да енумерирате тази информация, като в началото започвате очевидно от 0. Може да си изберете някакво рандъм число за инициализация, специално A5 започва винаги от 0. Иначе имате и други варианти. На количество информация, вие като количество информация беше някакво минимално, байт или нещо, или няколко байта от информация, вие постоянно правите XOR. След това взимате номера на следващата информация плюс данните от следващата информация и XOR-вате с предните. И сега така се получава, че ако изгубите в една такава поредица дори един пакет от информация, на практика всичко останало става джибриш, защото вие декодвате с грешни данни от преди това. Самосинхронизиращите се слагат през N на брой байта от информация синхронизиращ string, да го нарече. Това е просто число, за което се знае, че през N на брой пакета от информация получавате това число, с което вече може да кажете, до тук трябва да почне нататък. Ако моето число примерно е 8, а пък получа 10, очевидно съм изтървал тук девятката и десятката, девятката съм изтървал и трябва директно да премина на 10. И съответно от предния път, да кажем, на всеки 5 пакета ми се предава това нещо, вече ми е пределно ясно, че девятката точно ми липсва и тази информация там е джибриш. Каквото съм декодирал за девети пакет, не става. Така, тези са, така изглеждат поточните шифри. Поточните се използват най-често за технологии, които се опитват да създадат поток, като например TCP Stream, тунели някакви, напълно сте неясно с SSL, предполагам, wireless-а, т.е. връзката между всеки един компютър и АП-то става пак с поточни шифри. Сега, тези поточни шифри имат нужда да се предаде keystream-а, в началото на keystream-а и инициализацията, откъде тръгваме, по секюр начин. Поради тази причина обикновено хубавите имплементации не започват директно да правят поточен cipher text да изплащат с поточен шифър, а преди това се договарят за някакви основни неща с някакви доста по-сложни алгоритми, които изискват много повече CPU power, за да могат да се случат тия неща. И чак тогава се преминава и се фолбеква на някои от тези поточни или блок шифри. По-често, в по-голяма част от имплементациите, на практика се използват по-сложни алгоритми в началото и след това се минава към някой по-лесен поточен шифър. Така, асиметричните шифри. По принцип, те дават възможност да имате две части
една информация, които се наричат публичен и частен ключ. Те на практика са едно и също нещо в началото, с мъничко ще видите, и после просто се разделят коя част от формулката ние ще им дадем. Като идеята е, че публичният ключ, т.е. публичната част на нещо, което сме генерирали с този алгоритъм, ние може да я раздадем на абсолютно всеки, да се залепим на челото си, няма абсолютно никакъв проблем. Това е нещо, което абсолютно всеки може да вижда. Готиното е, че с публичния ключ може да се криптира информация. Но тази информация може да се криптира единствено и само с частния ключ. Тоест, възможно е да се декриптира и с нещо друго различно от частния ключ, но ще изисква изключително голямо количество computational power. Така че решаваме, че не може. Нали? Чисто практично подхождаме и не може. Така, в някои системи, в зависимост от криптоалгоритъм, който се използва за асиметрични шифри, е възможно криптиране също и с частния ключ. Сега не всички алгоритми го дават това като вариант. По-често се прави криптиране винаги с публичния и само човек, който има частния ключ, може да декриптира нашата информация. Едно от готините неща на асиметричните шифри е, че те дават варианта за подписване, т.е. абсолютно всички електронни подписи, глупости, дето ви обясняват там банките. Това са асиметрични шифри, които се записват на смарт карта. Безумното нещо, дето ви казват, но той не може да се презапише, той е ключ на смарт картата. Като отидете в банката да си го подновявате, на същата смарт карта ви слагат новия, т.е. че да не ви казвам колко е сигурно. Така, идеята е, че имате публичен и частен ключ и публичният, като го раздадете на всеки, всеки може да верифайне този ви ключ, дадена информация, дали е създадена с вашия ключ. И тогава вие може да кажете, ако тия 4 байта кажат, че са мой подпис и кажат, това са моите уникални 4 байта и си ги подпиша с моя ключ, абсолютно всеки, който има публичния ми ключ, може да верифайне дали тази информация е подписана, т.е. е минала през същия алгоритъм с този публичен ключ. А ако информацията не излезе, идеята е, че вие информацията, за да я направите уникална, 4 байта някак никога да са уникални. Обаче, ако използваме криптосилна хеш функция, може да направим уникална поредица от няколко байта там, които наистина да вярваме, че са уникални за тия 4 байта, което сложна работа, но да, може. И този хеш го криптираме с ключа си. Тук мисля, че трябваше да пише PUP, не PRIF, но няма значение. След което всеки, който притежава публичния ни ключ, може единствено и само да верифайне дали с този ключ е подписан този хеш. Разбирате? Той не може да го декриптира, т.е. не може да види моите 4 байта, моя подпис никога не може да го види. Обаче може да каже този човек, който има този ключ, е подписал тая информация. Това е важното нещо и така работят на практика подписите в интернет. Няма значение за какво точно говорим, асиметричните схеми работят по този начин. И сега имаме RSA и DSA. Да, RSA, DSA, ELGAMAL като варианти за асиметрични шифри. Идеята е да се изберат две прости, взаимно прости числа. Така, те трябва да са случайни, да са взаимно прости и обикновено да са много-много големи. Разбирайте, от порядъка на килобайт и горница, като в момента стандарта казва от порядъка на 2 до 4 килобайта може да сте сигурни, с 4 нагоре може да сте много сигурни, че това трудно може да се декрипне. И доста трудно. След което взимаме тая формулка, проста формулка, в която казваме числата, имаме умножаваме двете числа, умножение на двете прости числа, като взимаме едно число D допълнително. Ей, затова
това не го обичам. Не разбирам математиката зад това нещо, извинявам се. Така, идеята е, че имате, получавате едно число n, заедно с детерминант, или как се нарича това число, d, допълнително, което двойката от умножението на двете прости числа, заедно с другото число, ви дава частния ключ. Взимате същото нещо, само че го правите на тези две числа с минус едно и второ друго число, което вие си избирате, и това ви е публичния ключ. И сега простата странна операция А на степен N по модул, на степен E по модул от N ви прави цялата сметка тежка и това нещо ви връща по някакъв магически за мен начин от математиката, ви връща информация, която ви дава числото ви P или числото ви Q и вие получавате, можете да верифайнете с това число обратно, като умножите двойката. Математиката, честно казвам, не я разбирам. Знам само това нещо. Когато тръгнем да правим модул от това огромно число, отнема супер много CPU време да се направи това. Тоест, това на практика е проблема. Цялата задача на този тип алгоритми е да се направи така, че вие като имате тези големи числа, математически сложно да е сметката на деление на модул с операцията от тях. Така. Принципно не е много сложен за реализация. Обаче, пак казвам, ако решите самия си реализирате това нещо, внимавайте. Има трики части, които прецакват цялата работа. Така. Другите кейсове вече използват просто различни начини за същата математика на практика, различно приложение на същата математика, пак с прости числа, като изключим elliptic curves. Елиптични криви, знаете ли какво са изобщо? В математиката има едни странни неща, едни формулки, които формулки като въведете дадена стойност на тая формулка, ви генерира елипса, само че не цялата елипса, а само част от тази елипса, да кажем малко над една четвърт от елипсата ви изрисува. И сега има и определени такива елиптични криви, които се описват с точно определени формули, примерно EC42, EC47 и така нататък, които генерират едни такива числа. Идеята там е следната. Имаме една формула, имаме една елипса, тук да кажем, началото на елипсата. Избираме една точка в горната част на тази елипса. След това избираме друга точка, точка която е пак числото е взаимно просто с другото число, което сме избрали горе. Обаче гледаме да го изберем в долната част. Има няколко такива проучени криви, които дават много добри числа, обаче сметката за изчисляването спрямо едната точка, да изчислите другата точка, е изключително тежка и сложна задача. И няма лесен начин за оптимизирането ѝ. И поради тази причина се смята, че криптографията с елиптични криви е една от най-сигурните. Обаче, тук много внимателно трябва да сложим, обаче, има няколко елиптични криви, които са, да кажем, публично Брус Шнайер, който е един много голям експерт в сигурността, споменава, че NSA знаят или имат прекалкулирани почти всички стойности от съответните криви. Не го казва точно така, защото той няма правото да го каже, но и коментарите около това, което е редил час и половина на лекция, той обясняваше ми, че по-добре да не го ползваме това, защото може би Big Brother is watching you. Така, за Елгамал нищо не мога да ви кажа, защото там наистина не съм го чел него. От РСА и ДСА разликите са. При РСА основно се търси да намерите доста големи прости числа.
При DSA числата ви са максимум до 1 килобайт, т.е. да, 1 килобайт или 2 килобайта бяха, и те са статично толкова, след което с тези числа, които са взаимно прости, просто се работи по друг начин. Формулката е почти същата, но има разлика. Разгледайте в Википедия. Сори, математиката не ми е най-силното нещо. Няма как да ви го обясня лесно, като не разбирам математика. Така. Така. Аз съм си го направил, за да ми е лесно на мене. Кога съм го чел предния път? Значи, взимаме двете взаимно прости числа P и Q. Не, те са прости само, извинявам се. Избираме след това N, което да ни е P по Q. И взимаме числото D, което да е взаимно просто с тия двете минус 1. Това, като го намерим, правим една сметка D на степен N да ни върне едно от модул от N. Което ни връща, което е това нещо, също е тегава операция. Но обратното, на практика, A на степен N от модул N е по принцип много тежко като операция за връщане. Значи това, ако е тежко, другото трябва да е стократно по-тежко. И идеята на това нещо е, че в началото, когато се предава информация за пръв път, можем да използваме DSA алгоритъм, DSA алгоритъм, няма значение, някои от тия сложните. Обаче това, тъй като ни е тежка операция, ще ни отнема супер много CPU време само да го обработваме. Вариант едно е да го имплементираме това цялото нещо в хардуер, примерно някакъв чип, който ни справи само тая сметка, то е оптимизиран да прави такива сметки. Обаче колкото и да е оптимизиран да прави такива сметки, все пак трябва да направи ни калкулации. И то ще му отнема време. И това време се обръща в ток и в пари, съответно. На CPU, на нормално CPU, говорим x86 архитектура, това е доста по-тегава операция, отколкото на dedicated CPU, което основната му работа е да прави тая формула и другата. Така че тези операции, ако не искаме да ги правим постоянно, можем да използваме RSA като блок сайфър. Има такива имплементации. Обаче това нещо ще ви чупи процесора, ще се чудите къде е, в кой хладилник да слагате тая машина. За да не се случва това нещо, сега зимно време изобщо аз бих казал, че е много добра идея. Аз честно казано, едно време, даже на студентските ми години, бях пускал лаптопа да прекомпилира кърнел и да смята RSA ключове, само и само да се стопля краката, но не е много ефективно все пак. По-добре ще да стане на някой AMD Котлон, не еди кой си, но да кажем, не разполага с такова. Така че тежките операции в криптографията водят до повече плюсове, отколкото минуси. Така, с това приключваме с RSA-то. Някакви въпроси? Няма. Добре. Следващото нещо е Challenge Response. Това е много честа парадигма в комуникациите и идеята на това нещо е да можете лесно... тук не споменах за никакви атаки, което е много голяма грешка. Значи атаки има. Първо, ако ви е достатъчно малък ключа, вече има специализиран хардуер, който чупи RSA. Специализиран хардуер, продава се, може да го купите в Amazon. Така че всичко, което е под 1 килобайт, го забравете. Всичко, което е под 2 килобайта, по-големите могат да си го щупят. Всичко, което е над 2 килобайта, отнема години да се щупи. Идеята на тия алгоритми е не да го направят напълно невъзможно да се щупи, а да се забави достатъчно, така че информацията, криптирана с тях, да стане релевант. В случая, по-често това е информацията за кодбук, one-time path, така нататък. Атаките тук, пак има Rainbow таблици, само че Rainbow таблиците тук отиват на терабайти и ситуацията е доста по-неприятна, отколкото с хеш функциите. И тук си говорим вече дори за лукъпа в тия Rainbow таблици, си говорим за дни време. Другото нещо, това цялото
нещо, цялата математика е много хубава, много голяма и така нататък, много добре работи. Обаче, ако напишете парола, която е под 8 символа за вашите при генерацията на ключа, имате проблем. Очевиден проблем. И този проблем е, че тази парола също лесно може да се догади. Там. Не. Просто е brute force атака срещу самия ключ. Срещу самата информация. Така че е хубаво, когато използвате асиметрични шифри, да се замислите и да използвате някакви силни пароли. И сега, аз мога да ви предложа няколко варианта за силни пароли. И тук супер много ще ви изненадам. Преди време, 2005 година, работих за една фирма и там отидох при секретарката, трябваше да свършим някаква работа и ми трябваше нейната парола. И забелязах, че паролата е изключително дълга. Пишеше доста време на клавиатурата. И викам, знам, че е лош въпрос, ама можеш ли да ми кажеш какво ти е паролата? И тя каза, да не забравя да сложа парола. И това с интервалите, с всичко, което направих, като се замислите, има достатъчно много рандъм характер, има спейс и е достатъчно дълго. Хубавия начин да си запомните паролата е да си измислите някакво изречение и да го запомните. Това изречение да ви е готвено да можете си го говорите и никой да не се усети, че ви е паролата. Имаме всякакви глупости, които може да генерираме в едно изречение, което да е запомнящо се. По принцип фирмите даже си правят специално там маркетинг отделите слоган на фирмата. Сега, изключително глупово е да казвате, да си сложите слогана на вашата фирма за парола. Това не ви го препоръчва, но ви казвам, че не е чак толкова трудно да си измислите някаква простотика, която си е за вас простотика или във вашата си компания и всичко да ви е наред. Аз имам такова нещо, където дори в нашето семейство всички майка ми, баща ми, брат ми могат да го запомнят, защото съм направил някаква глупост 3 години и просто като я повторя, всички се сещат за какво стана въпрос. Така че мога това нещо да го ползвам за key, за парола, за моите ключове. Така, challenge response. Идеята на това нещо е да можете да направите secure комуникация между две точки, като не обменяте паролата. Имате и двете страни знаят паролата, но в канала, през който се пренася информацията, паролата ви никога не се предава в чист вид и на практика самата тя даже не се предава. И сега какво се получава? А изпраща на Б един чалендж, което е на практика просто някакъв рандом символ, който се предава или поредица от рандом символ. Б фаща този чалендж и си долепя собствения секрет към чалендъра и смята един хеш. Той е хеш, да кажем MD5, сума от секрета плюс чалендъра. И така. И връщаме хеш. Получения хеш го изпращаме на от другата страна, а от другата страна прави същата операция, само че сравнява резултата. Така, готиното е, че по този начин двете могат да се аутентикират една към друга, една на друга и да си обменят допълнителна информация, която те искат. Това готиното е да ви причини, да ви препречи предаването на clear text пароли в интернет. Защото учудващо, но и до момента има все още места, където паролата се предава в clear text. Разбирайте, сайтове на банки, глупости и така нататък, просто хората, които имплементират това нещо, са решили, че е най-лесно да предаваме в clear text информацията, защото, развидиш ли, отдолу използваме SSL. Тази година специално доказа, че това е изобщо това SSL, изобщо не е сигурно нещо. И е хубаво, по принцип, когато се предава по този начин информация, която трябва да кажем, че е секретна и само аз и банката знаем да кажем, би било хубаво да не я изпращам в clear text през интернет, което е напълно възможно с всеки един браузър. Така,
Проблема на Challenge Response е Main in the Middle. Представете си, че има между А и Б някой посредата. Той хваща чаленджа от А, който се праща на Б, и го подменя с друг чаленджа, собствен. Или пък прочита самия чаленджа и после прави атака върху респонса, върху самия хеш. В хеша имаме в момента секрета, знаем, че имаме секрета и знаем, че имаме едно число, да кажем това, което е било в чаленджа. И тогава какво се оказва, че ние само трябва да атакуваме секрета, което си е чиста brute force атака върху хеш. Не така. Което не е чак толкова сложно. Така че main in the middle е опасно нещо, но пък когато имате main in the middle, поне няма да ви види паролата в clear text. Поне ще трябва да се потруди малко повече, преди да почне да прави нещо друго. Сега, има малко по-secure challenge response методи. Те, идеята е, че след като се размени информацията, която се изпраща, след като А, когато изпраща нещо към Б, той е challenge, е информация, която е хеширана с примерно IP адрес и така нататък. Така че да изисква допълнителна информация от Б, когато се връща информацията, когато се добавя секрета към този хеш, към този чалендж. Малко по-сложни са, обаче и те са... просто затрудняват малко повече main in the middle, но не го правят невъзможен. Чалендж респонса не решава изцяло проблема с main in the middle. Challenge Response също много често ще го срещнете като Digest Authentication. Защото се изпраща Challenge, който се изпраща е някакъв Digest, което е на практика сметка по алгоритъм спрямо определени зададени примерно IP адрес, генериран ключ, генериран key, unique ID, не key. Така че зависи. Така, HMAC. HMAC е нещо, което аз много харесвам. Идеята е да имате споделен секрет от двете страни. И този споделен секрет не го изпращате, пак като в Challenge Response, не го изпращате на никъде. Към този секрет добавяте някаква информация. Примерно това Bitstream тук е кръстено. Добавяте просто някаква поредица от байтове. Това е вашия меседж. От този меседж, тия байтове плюс вашия секрет, генерират, върху тях се прави един хеш и това нещо се изпраща по мрежата. Като обикновено HMAC се използва като секрета ви заедно с, да кажем, IP адрес, unique ID, някакво такова нещо, което е специално за вашата система. Се изпращат ни само хеша от тях, а пък битстрима ви се изпраща като чист текст. Идеята е това да се битстрима ви е примерно команда, създай ми акаунт. И вие верифайвате тая команда и тая поредица от чарактери с информацията, която сте изпратили, т.е. секрета ви, плюс това, което вие сте добавили към секрета, това го използвате за сайнича на този текст, дето сте изпратили. И съответно с HMAC вие едновременно хем правите авторизация, защото сте изпратили с секрет това нещо, сте генерирали хеша, хем хеша ви е базиран на текста, който сте изпратили и тогава вие може да верифайнете този текст променили. И се получава, че вие имате две в едно тук, хем парола, хем сайнича. Тъпото на HMAC е, че е върнабъл на реплей атаки. Тоест, ако вие сте казали, тоест, ако някой ви прихване пакета, който казва създай ми акаунт 500, някой друг след това може да реплейне абсолютно същия контент. Обаче, HMAC по принцип никога не се имплементира сам, ами се имплементира с информацията, която вие предавате, примерно някакво ID допълнително. Всеки HMAC пакет, който вие изпратите, си има unique ID и тогава елиминирате реплей атаката. Самия HMAC не мисля, че е изключително сложен. На практика има
да не кажа хиляди, но има стотици имплементации на HMAC. Това е нещо, което дори вие можете и така да пробвате да имплементирате. Аз лично ползвам HMAC навсякъде, където трябва да предавам команди и ми е изключително удобно, защото мога верифай на всичко. Освен реплей атаките, другите атаки са базирани единствено на хеш алгоритъма, който използвате. HMAC по принцип има с MD5 и с SHA, като на SHA-то вече в зависимост колко, какъв key сте избрали. И там вие си решавате колко сигурен ще бъде вашия хеш. Така, сега, самите ключове като цяло са доста лесни за чупене. И за да не са чак толкова лесни, обикновено паролите ви допълнително трябва да ги посоляваме. Кейс е много прост. Ако извъртим на всичките възможни кийове за вашата парола, много бързо ще открием. Обаче, ако направим паролата ви от 8 чарактера, добавим към нея примерно още 56 чарактера. Изведнъж паролата ви става доста по-голяма и става доста по-трудна за извъртяване. И идеята тук е за всяка една парола, която ние сторваме, отделно да си записваме и една сол. Едни байтове допълнително, рандом генерирани, които просто ги добавяме. Не ги ксорваме, нищо друго, само ги добавяме към паролата. И всеки път, когато проверяваме паролата на практика, паролата, която ни е изпратена от клиента, ние събираме с солта за този клиент и минаваме през същата хеш функция, и се надяваме да това нещо да върне един резултат. Това нещо помага изключително много за генериране на по-здрави резултати от хеш функциите. Освен това, засоляването се използва и много често винаги в всичките други блокове или поточни шифри, когато се прави initialization вектора. Сега initialization вектора може да е окей, може да не е окей, ама се добавя по принцип и сол. И след това същото нещо може да го имате в зависимост от алгоритъма, вместо на initialization вектора към паролата за съответния алгоритъм. Пак поради същата причина, като солта се записва отделно. Солта по никакъв начин не ви използва паролата, освен да ако ви откраднат сумите и солта, тогава на практика просто паролата ви става толкова лесна, колкото е била, когато се е въвеждала. Там не можете да помогнете повече. Така, сайт ченел атаки, да. За криптографията има разни странни неща. Сега, основните атаки, за които ви споменах, тук са main in the middle или нещо, което е свързано с имплементацията, с самия алгоритъм. Обаче си представете сега, че може да се направи атака, която няма нищо общо с компютъра. Абсолютно нищо общо с компютъра. И сега, изключително странно е, но на практика, вие докато си пишете, примерно, паролата на една клавиатура, точно определена клавиатура, тая клавиатура може да бъде направена по такъв начин, че тя да издава специфични звуци в ултразвука, така че вие да не ги чувате. И те да бъдат записвани отделно, паролата ви може да бъде взета от там. Други странни неща са примерно смарт-картите. Смарт-картите, казват ви хората, те не могат да бъдат копирани, не може да става main, да middle time и така нататък. На практика обаче не е така. Първо, смарт-картите може да им стане main in the middle, може базирано на power consumption на дадена карта да се разбере какви байтове в момента се предават през интерфейса. Което може да се направи не remotely, но и трябва просто близък достъп до самата карта. Което скимери и разни такива неща, чували сте за банкоматите. Идеята тук е подобна, само че те не ви копират контента на картата, като я прочитат, а прочитат какво се случва, какви данни се предават като електрически данни, с какво ниво се предава тока в момента,
И тогава се разбира каква информация е била предадена. Така, тук в момента малко не си спомням всичките неща, доста сайд-чанел атаки имаше интересни, ама просто съм ги забравил. Имаше един трик с pay-per-view телевизията. Кейса беше, че там ви трябва някакъв key. Секунда, само да се сетя малко какво беше. За да не ви излъжа, по-добре да не го разказвам това. Ако алгоритъмът е изключително добър, обаче зависи изцяло на някаква тайминг информация, примерно каунтър шифрите. Тайминг информацията е важното нещо и интересни трикове за детекшън на тайминга. Едното е просто да, ако тази машина, която атакувате, има мрежа, има някои машини, които някои администратори, които се използват директно собствения часовник да го вижда, да се вижда в интернет, и то с доста голяма точност, което хич не е добре. Има други неща, които примерно може да разглеждате, ако имате възможност да отворите TCP connection към съответната машина, може да разглеждате как се колко често ви генерира на истински рандом число компютъра от среща, като просто се събирате всеки път sequence пакетите на IP и sequence пакетите на на TCP. И по този начин може да се направи статистически анализ, след което има един готин трик, който се нарича как беше точно? Изяждане на ентропията, сега не се сещам точния термин. Идеята е да се генерира достатъчно много трафик, който изисква да се генерират рандом числа от другата страна, примерно създаване на нови connection по мрежата. И това нещо всеки път ви изяжда част от ентропията. И като направите достатъчно много, изведнъж ентропията почва да се личи как се генерира и оттам нататък забравяте. Другото, което е много интересно, което, да, тук забравих да го спомена. Сега, едни типове преди 2 години публичнаха пейпър как с микрофон и компютър. Микрофонът е близо до компютър. Успяват да анализират базирано на шума, издаван от дънната платка и процесора, какви данни се предават и колко рандом се генерира информация. И на практика на това нещо успяват да хакнат рандъм генератора на Linux. Тоест да предикнат с 92-3% точност каква ще бъде следващата рандъм стойност. Което е не само от слушането. И сега за хората, които не ме разбират в момента, на дънни платки, където няма много добро заземяване обикновено, като си пуснете слушалките директно, обаче не изцяло вътре в в жакчето, се чува един звук. И обикновено, като завърти, примерно, тръгнете да копирате от хард диска нещо, почва да се чува един малко така по-различен звук. Е, за това говоря. За то по-различен звук. Сега, за другите неща, идеята на сайд-чанел атаките е, че това са атаки, които не са директно свързани с самия алгоритъм, а са отстрани на машината и може да има доста такива. И това с микрофончето беше изключително красиво решение. Не, направо да не повярваш. Да, keylogger е точно сайд-чанел атака. Очевидно. Така, и това беше. Надявам се да ви е било интересно. Тук има Бъбожанов. Секрета, който се долепя към Challenger, това стана въпрос най-вероятно за Challenger респонсите, е паролата ти. На практика това е shared секрета, който се раздава, който двете страни знаят предварително по някакъв сигурен метод. Някой друг да има въпроси? Еми, отиваме към Торонто да пием бири и да хапваме.
За хората онлайн, съжалявам, пийте една и за нас.